Здравейте от geraka.com Представяме ви поредният артикул от продукта от Агама на италианския производител Eurolux. Това е полимерна кухненска мивка от серията Eurolux Tecno 480. Мивката е с външни габарити метър на 50 см, а коритото е с размер 40 на 50 см. Но забележете, дълбочината му е 23 см, което е възможно най-голямата дълбочина постигана при кухненски мивки изобщо. Мивката е обращаема и може да се избира от кой край да бъде монтирано коритото и от кой край да стои отседника, в зависимост от това се разпробива и отвор за смесител. Освен това, мивката е комплектована с автоматичен клапан на сифона, който е с правоъгълен бутон, виждате го в долния край на умивалника, между коритото и отседника. Чрез въртелелото му движение сифонът се отваря и затваря така, че да може да бъде пълнено и изпразвано коритото. Мивката се избира в различни цветове и е комплектована с всичко необходимо за монтажа и експлоатацията.